пуснах наново. Ана, то спомях. Здравей. Ой, ти гнездо си направил. Аз се отдръпна плавно към тебе. Да не ме изидеш. Айде, бе, брат, айде минавай надолу, бе. Минавай по стълбите. Куч, аз го снимах вече. Брат, хора, обясним. Ние качваме в едно и също, един и същи канал. Двамата. Що сме зодия близнаци. Ако стигнем 1000 последователя с този канал, ще ви черпя. Ако стигнем Ще празнувам. 10 000 лайка на това видео, ще кача видео с изследване на много хора, на почти цялата група с ученици в цялото ни училище. Аз ще споделя. Хайде да пуснем лайва. Сега като станем известни, ще пуснем един лайв. Не, че сега не можем да пуснем един лайв. Ние може да пуснем на живо. Ние може сега да пуснем лайв, ама не щем. Нека първо да ни разпознаят хората. Здравейте. Ние качваме от... Колко е сега? От един месец друг канал от един месец, аз казвам сега. И утре е петък, почивам, други ден е събота, по-други ден е неделя. Изчетите